Малко ляв, давай, ляв. Така, давай. Ляв, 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 ляв. Така, давай. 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 Прав, така, давай, давай. Прав, прав. Прав. Да. Десен, десен. Давай. Газ, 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 газ. Дай газ. Давай, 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 давай. Давай. Дървото държи спокойно. Гледайте, гледайте. Леле. Стой, стой. Мина, давай. Гледай, снимай. Върча надолу. Давай, нагоре няма как Прав малко, изправи малко влана. Газ са, газ малко ще се окантариш. Газ, газ. Газ, газ. Малко. Само с такъв волан. Газ, газ, газ. Стой, малко назад. Разпотия им. Много му волана. Изправи малко влана. Не, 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 не. Не, бе. Лук, изправи волана, слушай съвсем. Свали прозорец. Дай назад и изправи волана. В момента си наляв. Назад и изправи волана. Така, я. Дай сега напред. Напред дай. С такъв волан, дай. Ляв, ляв са. Пълен ляв са, пълен. И давай смело. Давай. Давай, то те води за рето. Давай смело и безговорно. Давай. Нямат повече от въпроса. Изправи. Така, могат. Лев, лев, лев. Абе, добре вече. Дай, гледай си дървото, само не това. Гледай дървото вляво. Той е малък. Дай, не иска ви търта. Няма. Газ! Чак, чак. Дай. Кои метър след? Ама си върви. Опитам малко бе така. Молите шмай за рестра ви търпи. Добре, Сене, какво правиме са? Ми дай надолу. И? А по-що пак не горе.